лекичко така с крилцата на ляло ясно. Да. Дай да видим как е. Да бе, после да има място, да остане и височина за кацане. Първото и второто, така малко себе, че им сукнах. Викам, първото и второто малко ми беше странно и сега вече сукнах. То ти сигурно си сукнал, то хиляда пъти си го правил. Аз едно време ще да ставам военен летец, ама по политически причини не мога да поставя. Така че, политически. Да, да, да. Спира това чудо.